На 7 декември на площад България в Мездра се проведе традиционното тържество, с което се дава начало на коледните празници в общината. В 17.30 площада оживя с песните на вокална група Детски свят с ръководител Анета Петкова. Моите таланти изпълниха песните Дядо Коледа не спал, Коледна мечта, Коледа и Бяла Коледа. След вокалните изпълнения на сцената за пръв път се появи новосформираният училищен театър към Основно училище Христо Ботев, създаден по проект Твоят час, направление извън класни дейности. Ръководител на младите рецитатори бе господин Николай Ненов, който подбра стихове от класици на българската детска поезия. Учениците рецитираха Рождество Христово от Елин Пелин, Коледари от Асен Разцветников, Мечето Сурвака от Йордан Стубел и Диалог от Валери Петров. Детски танцов състав Мездренче с художествен ръководител Йоана Аспарухова и танцова формация Фантазия при Основно училище Христо Ботев с художествен ръководител Цветелина Цинтърска се погрижиха освен с песни, празненството да бъде наситено и с танци. Фолклорните таланти изпълниха танците Джиновски и Копаница, а фериите на Фантазия изпълниха коледен танц. Певицата Рени Роса Лиска изпълни песента Бяла Коледа, а след нея танцорите от хип-хоп формацията Keep It Real с художествен ръководител Елеонора Бутакова изпълниха един от най-новите си танци. След многообразието от песни и танци, кметът на общината инженер Геннадий Съпков заедно с събралите се деца и родители отброи от 10 до 1 и даде старт на коледните и новогодишните празници в общината. Подаръци за нашите красиви, умни и талантливи деца. Тази вечер обаче няма да е достатъчно да раздадете всички подаръци, затова разчитам до 24 декември да обиколите всички детски градини, всички училища и да поднесете заслужените и очаквани от нашите деца подаръци. А в коледната нощ, моля ви, Дядо Коледа, посетете всеки дом и дайте подарък на всички наши съграждани. Те го заслужават. Благодаря ви, че тази вечер сте сред нас. Елхата пред хотел Родина заблестя, а за още по-коледно настроение небето над града бе озарено от пъстроцветни фойерверки. След пиротехническата магия, Дядо Коледа и Снежанка раздадоха куплакомства на събралите се мълчугани.